А, ти си на дървото. Ох, бе. Ко правим? Нещо калве. А фърля за лодката. То в лодката ще трябва да го изкарваме. Гледам, че отива към дървото. Кой ти е? Блекет ли? Блекетчета. Ама. Изкачим. А навивай, бе. Отива към дървото. Вади дървото. Отпочима сам. Ти не да изпирай. Чай да откачим. Колегата тръгва на път. Готов? Паме. Ей, се връщаш ли? Той се разхожда този сон, където иска. Ей, спирам видеото, па ще го пусна после. Ето, след 40 минути борба, това се случи. Той още. Ето го. Бойчето. Тъй. Не, вижте само. Дай тук да видят къде каза хапа, гледай. Тройката на глътката и виж това каза забил единичката. Няма откачане, че. Страхотни монтажи правя. Какво ще кажеш, а? Ето го. А? Айде, чао. Две педички.